e que está muito bem. Nós somos Dimitrov e já estamos para falar Pipio Algaria. E chama para mim na Tomboa. Onde é que predisto a Sportroika? E já estou a morrer agora a pisar com a Sportroika de poder na Tomboa. Не, аз се направих колко, защото нямах много айта ми, тази първа четвърка с пича ми я даде. И ето е томбулата. Шарпнес 4, първа четвърка. Глинстар Милон 16. Близ, такова близ за стрендки. И 25 голденки. Втория победител, про 3 сет. С шарп на 4 меч, конок бак 2 и голстон и недавар. Да се запишете запис тире, например, нещо си и скайп. И да, това беше от мен, аз бях Димитров и до скоро.